Здравейте, драги мои последователи! Искам да питам м, хората от вас, някой от вас ползва ли хранителни добавки за здраве, за подсилване на имунитета, за сърдечно-съдовата система, за черния си дроб, а, за, за клетъчния си метаболизъм, много за чернодробния метаболизъм, за клетъчния. Много от вас си мислят, дори аз си мислех преди това, че каквото и да консумираме, както знаете, храната не е като едно време. Ние чрез храната няма как да си набавим нужните вещества. Първо. Затова препоръчвам на всеки един от вас да приема хранителни добавки. Защото организма има нужда от нашите 90 вещества, които чрез храната ние няма как да си набавим. И сега ще ви демонстрирам, ще ви покажа аз какво приемам за имунната си система и за моят алкално-киселинен баланс в тялото си. Тъй като pH-то трябва да ни бъде 7, а то чрез коли, цигари, храна, сладко, такива вредни храни, няма как нашето pH да бъде 7. То спада на 2. Първото нещо, което аз приемам и което препоръчвам на всички е пробаланс. Това е за нашия алкално-киселинен баланс в нашето тяло. Подобрява pH-то. Следващото нещо, което в комбинация, това е нашата алоe с праскова, който съдържа цели 98% чист натурален гел алоe вера и 2% праскова. Той прочиства организма, като цяло дава пълен рестарт на организма, прочиства го от шлаки, от токсини. Също така, това е един от първите продукти на немската компания Елер, който има печат Институт Фрезениус. Този печат се дава на продукти за най-добро качество. Така, това също е подходящо и за хора, които имат диабет. С комбинация с това, веднага инсулиновата резидентност спада. Ще ви кажа за един човек. Той имал инсулинова резидентност 15. Решил да вземе тези две добавки и в рамките на 3 месеца инсулиновата му резидентност от 15 се е смъкнала на 5 инсулинова резидентност. И другото нещо, което аз приемам, това е омега. Тъй като аз много рядко ям риба, а нашият организъм има от точно такова нещо, от омега-3. Масни киселини. Това е също добро и за зрението, и за сърцето. Хубав ден, това беше от мен. Препоръчвам ви, хора, с 2 ръце добавките на Елер. На страшно много хора са помогнали. Аз съм страшно доволна от продуктите. Мога да дам и личен пример с това. Киселиността ми изчезна в организма. Благодаря. Хубав ден на всички. Ако имате относно въпроси, продуктите, как можете да си закупувате направо от завода с цели 30% отстъпка, оставете под видеото коментари искам или повече информация и аз ще се свържа с вас налично и ще ви дам нужната информация за продуктите.